Здравейте, аз съм тук с нов преглед на тесте Пятник Класик. Ето го отстрани какво пише Пятник Класик, синьо. Пятник Класик, карти за игра. Горе пише Пятник. Отдолу баркода, има ли разкриване на карта? Не. Произведени са в Австралия. И номера. По кутийката няма нищо особено. Ето тук виждаме още информация за картите. Можете да паузирате и да прочетете. Така. Обаче тези много се късат при Пятник. Ето тези виждате. Аз тук вече съм го лепил, защото не обичам да ми е скъсано. Много се късат. Самите карти гърба има един и същ като на кутийката. Виждате. По принцип те са ми новите карти на Пятник сини. Старите ги дадох на един приятел, защото замина за друга страна, като спомен от мене. Бях му показал с тези карти много хубави фокуси. Разтилането, но това вече са лични неща. Не знам, що казах. Ето, разтилането не става най-хубаво, но става пак. Ветрилото и то горе-долу се получава. Пак нещо. Разбъркването се получава, обаче. Така. За фалшиво цепене стават на Пятник Класик. Пятник Класик стават за фалшиво цепене. Да, забравих да ви покажа дизайна на високите карти. Ето ги на високите карти. Но дамата, той е същия като при червеното. При червеното, ако сте го гледали. Ако не, просто може да го пуснете и да. Ето тук има карта за бридж. Даже не знам защо другия жокер не мога да си го намеря. Един момент съм да го разпиля на широко, да го потърся. Другия жокер, ето го. Тук другия жокер. Разпиля го на широко, защото е малко тясно е тук, но нищо. Виждаме като някакъв не знам аз. Някакъв магиосник с нещо като жезъл. И другото абсолютно един и същи дизайна. Мисля, че няма разкриване на карти. Не, няма разкриване на карти на жокерите. Да знаете, Пятник. Мисля, че почти никога не идват. Обаче на Пятник, като виждате, много хубаво става двойното обръщане. Ето две карти. Ето, виждате тук. Почти не се забелязва, че има две карти. Аз не бих казал, че има две карти поне. Така. Някакви точки за бридж, мисля. Не знам, вие можете да си паузирате, да си и прочетете таблица, мисля, да, нещо като таблица. Няма нищо особено по тестето, по принцип. Добре му става разбъркването. Разтилането му става хубаво, ето. Ветрилото не е особено хубаво. Може какво да се очаква, но така. Но за фалшиво цепене тези тестета са почти брилянтни просто. Ето.
нали, като за игра и за някои фокуси. Но аз по принцип си използвам тези 5 сестинки. Не знам, кефът ме просто. Това беше от мен. И чао!